това видео ще бъдат решени няколко задачи от деление на числа. Лесно можеш да се справиш с всяка задача от деление на числа, само ако познаваш таблицата за умножение. Ето първата задача. 2292 делено на 4. Колко пъти 4 се съдържа в 2? 0 пъти. Затова продължаваш с 22. Колко пъти 4 се съдържа в 22? 4 по 5 е равно на 20. Значи 4 се съдържа поне 5 пъти в 20. 4 по 6 вече е равно на 24, т.е. става повече от 22. 6 е прекалено много. И така 4 се съдържа 5 пъти в 22. 5 по 4 е равно на 20. 22 минус 20 е равно на 2. След това смъкваш тази цифра 9. Колко пъти 4 се съдържа в 29? 4 по 6 е 24. 4 по 7 е равно на 28. 4 по 8 вече е 32, т.е. става повече от 29. Затова 4 се съдържа 7 пъти в 29. Пишеш 7. 7 по 4 е 28. Като извадиш 29 минус 28 се получава 1. Сега е ред да смъкнеш двойката. 12. Колко пъти 4 се съдържа в 12? Това е лесно. 4 по 3 е 12. 12 минус 12 е 0. Получава се остатък 0. Тоест няма остатък. И така 2292 делено на 4 е равно на 573. Това можем да изговорим още и така. Частното на 2292 и 4 е 573. Ето още един пример. На колко е равно 6475 делено на 7? Казваш си, 7 се съдържа 0 пъти в 6. Затова продължаваш нататък. Колко пъти 7 се съдържа в 64? Нека да видим. 7 по 7 е 49. 7 по 8 е 56. Все още е по-малко от 64. 7 по 9 е равно на 63. 7 по 10 е равно на 70. Тоест, 7 се съдържа 9 пъти в 64. 7 по 9 е 63. От 64, като извадим 63, се получава 1. Смъкваме следващата цифричка – 7. Тук се получава 17. И се питаш, колко пъти 7 се съдържа в 17? Това е лесно. 2 пъти. 2 по 7 е равно на 14. 17 минус 14 е равно на 3. Смъкваме петицата. Тук се получава числото 35. И отново, колко пъти 7 се съдържа в 35? Очевидно, 5 пъти. 5 по 7 е 35. 35 минус 35 е равно на 0. В тази задача остатъка от делението също е 0. Тоест, казваме, 6475 се дели точно на 7, без остатък. Частното от делението на 6475 и 7 се получи 925. И двете задачи до тук са примери за деление без остатък. Ето и един пример, в който ще има остатък. 1 735 091 трябва да разделиш на 3. Това е сложна задача. Ако се справиш с нея, значи можеш да се справиш с всички други задачи. Започваш по познатия начин. Колко пъти 3 се съдържа в 1? 0 пъти. Затова продължаваш. Колко пъти 3 се съдържа в 17? Да проверим. 3 по 4 е равно на 12. 3 по 5 е равно на 15. 15 все още е преди 17. 3 по 6 е равно на 18, което вече надхвърля 17. Затова 3 се съдържа в 17 5 пъти. Пишем 5. 5 по 3 е 15.
17 минус 15 е 2. Смъкваш тройката. Тук се получава числото 23. И отново питаш, колко пъти 3 се съдържа в 23? 6 пъти, ако е 18, още е преди 23. Проверяваш. 3 по 7 е равно на 21. Все още се намираш преди 23. 3 по 8 е равно на 24, което вече надхвърля 23. Затова 3 се съдържа 7 пъти в 23. 7 по 3 е 21. 23 минус 21 е равно на 2. След това смъкваш следващата цифричка 5. Тук се получава числото 25. И пак същия въпрос. Колко пъти 3 се съдържа в 25? Ако погледнеш тук, 8 пъти по 3 е 24. Все още е преди 25. Вече 3 по 9 ще стане 27, което надхвърля 25. Затова 3 се съдържа 8 пъти в 25. Тук записваш 8. 8 по 3 е 24. 25 минус 24 е равно на 1. Смъкваш следващата цифричка – 0. Тук се получава числото 10. Колко пъти 3 се съдържа в 10? Това е лесно. 3 пъти. 3 по 3 е равно на 9. 10 минус 9 е 1. Следващата цифричка е 9. Тук се получава числото 19. Колко пъти 3 се съдържа в 19? Да погледнем тук. 6 пъти по 3 е 18. 7 пъти по 3 вече е 21, което надхвърля 19. Затова 3 се съдържа 6 пъти в 19. Пишеш 6. 6 по 3 е равно на 18. Когато от 19 извадиш 18, се получава 1. Остана да смъкнеш последната цифричка от даденото число – 1. Тук се получава числото 11. И за последен път питаш, колко пъти 3 се съдържа в 11? 4 пъти по 3 вече е 12. Затова тук поставяш 3. 3 по 3 е равно на 9. 11 минус 9 е равно на 2. Това е. Остава ни остатък 2. След като задачата е решена напълно, отговорът е 1 735 091 се дели на 3 с частно 578 363 и остатък 2. След тези примери би трябвало без проблем да се справиш с всяка задача от деление на числа.